Казвам се Албена Александрова, основател и главен дизайнер на модна къща Рошовата гарда, която тази година навършва 25 години. 25 години зад гърба ми много мода, модни ревюта, модни предавания, модни книги, участия, семинари, въркшопи по мода. Какво ли не се случи за всичките 25 години, какво ли още предстои да се случи. Както е казал и Българин в поговорката си, подрехите по срещата, как ще ви изпратят, зависи само от вас. Какво означава да си добре облечен? Разбира се, няма готова формула на това. Какво значи да си добре облечен? Това е работата по изграждането на личен стил. Какво значи спортно-елегантна визия? Един термин, с който изключително много се злоупотребява или пък изключително много не е познат, но за сметка на това употребявам десетки пъти на ден. Какво значи комуникационен гардероб? Какво значи базов гардероб? Кои са задължителните неща в нашия гардероб, които трябва винаги да присъстват? Защо е хубаво да не се самосаботираме, когато изграждаме нашият външен вид и защо е хубаво да експериментираме, докато търсим и докато намерим най-точната визия за нас като ярка индивидуалност. Маниерите, а не златото, са женското очарование и бих казала тайното оръжие. Като казвам маниерите, то облеклото са част от това таинство.